съм от първи В клас. Знаеш ли какво празнуваме на 24 май? Деня на Кирил и Методий. Харесва ли ти в училище? Да. Какво научи през учебната година? Да пиша, да рисувам, да оцветявам и да чета. Ще ни покажеш ли как пишеш? Да. Добре се е справило детето. Чудесно. Браво, много добре се справиш. Ще ни почетеш ли малко? Да. В гората, в горите, в горите, в горите зелени. Ах, знам, тъй много цветя има там. Капини, и дремки, и гъбки червени, и птички, и песни, и ягоди пресни. Тъй много са там. Вървете, да идем, вървете, ура! В зелената хладна гора. И там до насита цветя ви берете, и черни капини, и сладки малини. В зелената хладна гора. Браво! Какво ще пожелаеш на своите ученици за 24 май? Тя няма ученица, мила. Какво пожелаеш на своите съученици за 24 май? Да са винаги усмихнати и да са винаги щастливи. А какво ще пожелаеш на своята учителка? Ще й пожелая да е така усмихната и щастлива и добричка. Благодаря ти за интервюто и бъди винаги отличничка.